Здравейте хора, аз съм Георги и в днешното видео ще играем Rainbow. Да, направиха му нов апдейт, нов скрин, това го знаете от половина. И да хора, утре излиза новия апдейт на Fortnite. Това видео ще прикача някъде 20 януари, не знам. Аз те реших да покажа. Защото нали трябва да се върнат време. И да, направиха нов нинджа скин. И ако знаете как да го вземем, пишете в коментарите и аз ще ги прочета. И не забравяйте да ме последвате в TikTok, следвате Ники Стефанов и се абонирайте за каналите и в YouTube. Ако не знаете какво е Ники, това е един мой приятел и той е много добър тиктокър и много гледане. И харесвам ги ви на ваш шопа сега. Защото тия се... Това е някакъв морски. Това също. И утре ще стримвам в едно приложение. Ако гледате, просто четете тези видеото. Линк долу в описание. Тук надали има линк. Просто не мога да ви кажа как се казва приложението. Отидете в написано да лайкате и там трябва да пише Георги Теленчев. И трябва да го намерите. Защото има много Георги, аз съм просто Георги. И утре рано сутринта. Ще пробвам да кача или не искам. Всъщност стримвам. Аз стримвам всеки ден. И винаги аз качвам така. В принцип аз стримвам всеки ден, най-рано в 7 часа, но този път имаше лайв в 10 часа. Съжалявам за това. От хората, които ме гледат, но просто не можах да снимам лайфа. И утре ще има 3 лайфа на батълката. И ще играм само на батълка. Кои са тия хора, с които играеш? Това са мои приятели. Ай, добро, скат. Аз съм много добър с скат. Би трябвало да... И да, върнали са нови оръжия хора. Върнали са старите оръжия. На вас харесва ли ви, че са върнали старите оръжия? Много ми харесва. Аз съм голям фен на телевизор. Върнали са калашника, това е пресно. Са върнали много такива. Зебър помпата, аз си го книжа нещо проблема. И още много добро. И това оръжие, как се казва, не го са позволили. Ладно. И са върнали една много стара помпа от сезон 3 чаптър 3 и май чаптър 3, не знам. Сезон 3 май беше. И не си спомня, това беше много добро. Иначе... Ой, как съм виден бе? Фенове на скара чиста.
Но не знам дали ще ми западне. Навърно да ви западне да. Дай два оръжица да вървим. И това се беше вървим. Май, това е внимание. Искам да направя кил. Искам да направя кил за вас. Ако направя кил, размерите за първо. Айде! Ако направя кил, Изтатла. Изтатла. това оръжието го взимам. Ето ми е помпата, така че искам Да ви говорим и нещо останало. то пък няма. Да, ето я помпата. What? Това имаше злата на сайт Трайфол. Това е имало злата на сайт Трайфол. Бой, това е много добро. Но той има нещо това, което е много добро. Много е по-добре. Аз забравих да строя, сега да ли строя, нека съм ценна строя. Да, отдавна не съм снимала. Извинявам се, че не съм снимала. И че половината видео не си ги обработва, просто тогава някъде почна от канала, тогава го платя тази година. И заради това ми дава много да се размия канала. Пак се извинявам за което не можа да снимам, иначе нищо, защо го възможно. Мама, това не съм. Стил. Искате? Аре, бърчите. Попкаме, добро попкаме. Да не взема ли снайперите? Аз, в принцип, който съм добър с маmu, снайперите вече повече не ги взимам. Ама да се взема един, ако има някакъв човек, който не може да го гледа. Да, между другото, са добавили някакъв зелен снайпер, който всъщност трябва да е слаб, пък е доста добър. Защото по принцип, ако има чето оръжие, не е някакъв хубав. Да, това не искам да се. Между другото, това е арбично несилен. Като върнаха моите оръжия и... Воу. О, за малко. Само да се Нито сме. Да. Бум! Хедшот! Имам 6 кила, нищо много. Дори не съм най-добре, но съм играл доста много. Аз се играя от телефон. На телефон. Майко, това може да видя.
telefonul büyük. To mai nu știu să ai telefonul chiar. Nu, ați mai vrut sigur. Yeah. Dobre, si mi взема на тяло, защото може би чак толкова хубав, tu си взема за tu има момиче. Защо не става на притор, бро? Махам ти лъжа. Вече не взема това. Я не го дам. Трябва да става сайт. Ще взема другия път. Изкърта. И той има даден. Male. Scotto. Ormai sono prendere. Mano, tu sopra di me. Oh, male. Bene. Non te la puoi capire tu. Nada così. Guarda, tutto mio. Vabbè, passiamo a Ok, carichi не знаю, что он очень Oh, ma как не Дома не хочешь. Ладно, на что это?
мога да го смесвам, не мога да го това. Знаете ли колко се изплаща? Окей, жив! 13 куба. Не шегувам се много. Няма проблем. Значи това е един чукур. Едно четвърто. Един говори човек. Трио. Какво смени? Нека е по-правилно. Най-добре сме. What? То как мога бе? What you making, bro? Беге, бърза, беге. Ходи. Хора ще изиграем още една. Оставим човек и правим победа. Оставим победа, бро. Айде, победа, бро! Хора, това е заради вас. Направихме победа. Дай ми колко кило? 12 кило. 30 Добре. Окей. Ще изиграем още една игра. Мисля, че ще е това видеото. И това трябва да планирам неща. Хора, благодаря ви, че ме подкрепяте. Аз се връщам след малко. Хора, мисля това да е видеото. Направихме една победа. Мисля, че това ще е видеото. Аз ти оставям и се обработвам видеото, от вас и от мен,